Ей, хора, днес ще ви покажа как да снимате с OBS Studios и може да стримате с тази програма, но в мен ще покажа как да снимате точно. Та OBS е една от най-добрите програми за снимане и стримване. Много известни хора, известни стримари, ютубери използват, така че това е цяло най-доброто, едно от най-добрите, не знам да е, но едно от най-добрите. Така, трябва да направите, отидете в OBS, просто пишете Open Broadcaster Software или OBS, ще отидете в сайта. И не просто тегите OBS Studios, ще има линк в описанието, ако не ви занимава да пише, нали? Така ще тегите OBS Studios, има и OBS Classic, но днес ще говоря за OBS Studios, така че OBS Classic не е. Пък е по, OBS Studios е по-хубаво от OBS Classic, така че не стигайте го. Не, после дайте на download OBS Studios и си там се тъпвате глупостите и, нали? Виза, ето, това не е ещо, нали? И нека трябва да правите започна мин през настройките, почваме мин през и тия неща, какво всъщност са. Нали, и камерата ми е там, да. Така, дайте настройки. И, не, може да копирате настройки, както, ако искате, нали, от мене. Нали, просто копирайте видеото и копирайте. И, нали, но ще ви обясня се пак, нали, кое какво е. Така, Dark, нали, тук имате, нали, цвят, нали, може да се оправите бял или такъв, или, не, черен, аз харесвам черен просто. И, нали, тук, като цяло, не ви е толкова важно, нали, почти нищо. Стрим също не ви е важно, защото, днес ще говорим за снимане, за стримване. Не, тук проще ви е на Simple, така че дайте не се отключите на Adobe, дайте на Advanced. И отидете на Recording. Не, тук Type трябва да е стандарт, нали? Recording Path, това е къде ще се записвате самите клипове, така че просто направите някоя папка, нали? Можете, нали, на D и OBS Studios така папката, нали? Recording формат, направете го на MP4, в началото ще бъде FIV, направете го на на такова на MP4. Също аудио траковете, зависимо с колко, нали, различни аудио трака искате да имате, толкова ще, не, другите мои са два, единия е за това, на което се чува самата игра, и другия е за микрофона. За микрофона може да имате други, нали, ако искате. Нали, енкодера, това направете си го на NVENC H264, ако имате, ако не, си бъдете на X264, но ако имате, това си го направете, защото е просто по-добро. Така, Rescale Output, това ако искате да си направите резултата на друга от тая, която е на монитора, на моят монитор е 1080p, така че няма смисъл да променям резултата, но може да помните, ако искате, нали, друга резолюция, нали, ако искате, не, за един, ако имате някаква причина, така че не, аз това няма го тиквам, нали. Не, давате на, идвате на Rate Control и това ви е CBR, Constant Bit Rate означава, така че просто няма ви дропват не толкова много, не, битрейтовите. На битрейт, това, значи това е едно от най-важните неща, моят 25 000. Може да го направите на зависимост от това колко ви е силен компютър, нали, така че ако искате, нали, после, ако за стримване има значение, нали, колко ви е силен, колко ви е бърз нета, но нали, за снимане го направите, направите го според, нали, кое вазва устройва, нали, може да е 3500, може да е 10 000, може да е 25 000, може да е и повече, зависимо от това, кое вас да устройва. Нали. Значи друго, нали, пробвайте, тествайте, нали, защото аз много време си играх, докато намеря, нали, битрейта, който аз исках, нали, специално, нали, това като цяло качеството на самия клип, нали, да, като цяло. Значи preset ви е, нали, high performance, профил ви е main, level auto, това го тиквате, used to Pass Encoding, с това го не таковете и давайте на B-Frames 2. Така цяло за аутпута, аудиото пейте го на 160, нали, и това не ви трябва цяло. Не, това е за аутпута. Аудиото, значи аудиото тук трябва е на стерео, нали, и това е десктоп аудио девайс, това е какво се чува от самия десктоп, играта ли ще е, нали, това, което реално снимате. Така че моето е това, което е чело слушалките ми, това записва, нали, самата програма. И може да имате две такива, може да имате три микрофона, така че аз просто съм си сложил, нали, микрофона, който, нали, използвам.
И може да имате пушто мют и пушто ток. Пушто мют означава, че може да имате едно копче, което като го натиснете, тогава ще са анмютни. Тогава ще са мютните по-скоро. И просто няма да чуват. Нали, няма да чувате. А пушто ток е, когато искате. Когато сте мютни сте през цялото време, обаче натискате едно копче и тогава са анмютвате. Имам причина, тогава може да чувате. И трябва да го задържите това копче, не само да го трябва да го задържите. Да. Така че, така цялата неща за това. Ако искате го прейте, ако искате индейт, нали. Видео, резолюцията си е напред на 1080p или на най-голямата резолюция, може да ви за монитора. Не според мен най-добре на емоция 1080p и на това ми е като цяло. На фреймрейтовете, напредите ги на 60 или на 30, няма смисъл на другите, така че да, 60 или на 30. Hotkeys, значи това е бутон, Hotkeys означава бутон, където го натиснете изпълнява някаква функция. Например, аз съм си сетъпнал, когато започвам да записвам, натискам F8 и когато спирам да записвам, натискам F8. Не. Това е действието, нали? И може си направите, нали, много други, имам страшно много различни бутони, къде може си сетъпните, както на вас ви харесва. Аз мога да се спомня толкова много неща в обида, затова ще не съм си направил другите. Но да, като почна да стримам, да записвам, натискам F8 и като спра да натискам също F8. И да, не, всички игри може да си направите, не както искате. И Advance, просто го купирайте, няма нищо толкова важно тук. Така, сега. Идва едно много важна част. Сега да говорим за сцените, за това с което се виждате. Значи давайте на, тук на сцени, давайте съм бутон и давайте ад. Не може да скрива сцената си както искате, просто красете по някакъв начин. И не това е сцената. Така може да си менкате сцените, нали, както на вас ви харесват. Нали. После давайте на ад в Sources. И нали, има много неща, където мое да адните всъщност. Нали, мое... Сега ще покажа и горе долу, аз начата, които адвам, нали, обикновено. Мое да сложите снимка, нали, мое да сложите снимка от компютъра и мое да имате и така, когато вече съществува в някои от тези сцени. Каже, например, тази снимка беше в някои от тези сцени и просто давам окей и не ви покажа снимката. Нали, от тези червените кръгчета мое си ресайзвате, нали, да оголемявате, да намалявате, да не правите както на вас ви е кеф. Също тук може да изкрити снимката и може да заключите. Може да заключите да ни мърда, не като не искате да ни мърда. Не, друго мое сложите е, нали, самото нещо, което ще ви капчърва играта. Не, има някой начин, къде мога да направите това. Може да е от Game Capture. Нали, като не тисни това, да, не искате Game Capture и тук би трябва да ви излезе това, което искате да запишете, нали, ако е CS или Лига и такова. Но това аз не го харесвам като цяло. Което аз най-много харесвам е Window Capture. Това просто показва един прозорец, който ще ти каже да показва. Не само. И не давайте на Create New или вече ако имате някакъв просто не давайте на Add Existing. И давайте да и тук надолу ще покажете на нещата, които може да показва, нали? И не, това е като цяло клиента на лига, просто натискам на клиента на лига и той му показва, натискам ОК. И нали, клиента на лига може си го мести където искате, може си го ресайзвате и нали. Не ти дядо скочно само от нещо може правите други неща, нали. Може го флипвате и не, други неща. Просто, нали, ако искате може да погледнете, нали, всъщност какво може правите. Така. Друг начин, където може да записа нещо е чрез Display Capture. Display Capture е просто ви снима този монитор, нали, който си казва. Аз назвам монитор и мога купирам един от двата монитора. И нали, просто искам това и ми записва реално този монитор. Сега като го мърдам, ще ми се мърда и самия монитор, така. Да. Нали, предпочвам да е само Window Capture, Display Capture, Game Capture, не чак толкова много, поне за лига. С други игри може да направите и Game Capture, нали, но според мен Window Capture и Display Capture са по-добре. Така, това ще го скрим сега. Але, нали, тук може да давате текст, например. Е, може да пишете каквото искате и да си правите текст, нали, както на вас ви харесва. Нали, и после на нали, текста може да си го ресайзвате, нали, да го правите както искате.
Друго също, което мога да направите, е си карате камера. Това е също, нали, много важно нещо, дадете на камера, на Video Capture Device. Може да сложите камера, която, нали, може да си инсъртните камерата. Това ще покажа камерата, която ви е в... Да, така. Вкарана в компютъра и просто дадете ОК. Би трябвало да ви покажа камерата, но в момента не има някакви бъгове в OBS, така че няма ми покажа в момента, но ако направя, нали, ако го махна това. Това не дам дали само на мен, но от известно време е така, дам на ати, отново дам на Video Capture Device. И ако дам на ати Existing, тогава ти се на Video Capture Device, тогава ще покажа реално камерата. Но ако е по другия начин, няма да се покажа. Не знам, защо е така, просто е, мисля, че е нещо бъгнато и... Да, ако случайно имате някакъв проблем, не, просто добавете вече тази, която имате. Не, от някои от другите сцени, нали. Не, ако друго, другите неща са толкова важни с, с браузър Source, просто може да вкарате линк към нещо от интернет. Това е като цяло, което е. И... Нали, има и други неща, имате Image Slideshow, нали, просто не е такова Slideshow, нали. И едно неща, където, нали, може да експериментирате за тях, ако искате, но това са като цяло basic нещата, най-важните неща. Когато също влезете в Ирана в лига, трябва да направите нов Window Capture или Game Capture или Video Capture. Защото това в момента записва само клиента, не записва в самата игра, така че това трябва да го направите като влезете в играта. Това е също много важно. И какво друго имате, Scene Transitions, може да е фейт, нали, смисъл, може да е по-плавно, мърда може да просто да окътвам. Нали, това вие си решавате как го направите. И от тук се намаляте звука на микрофона, на камерата, аз съм го мутнал това, защото не ми трябва. Ще чувам двойно и на десктоп аудиото, нали, както искате. Нали, тук настройки може да дадете и може да сложите филтъри. Тук има някакви филтъри, където може да си сложите, но в момента просто ви кажа basic. Ако искате да по-така, по-подробно и не по-така другите неща, които са по-важни, по-трудни, ако искате да направите, това ще направя, просто в коментарите. И имате Studio Mod, това не знам за какво не съм го спомнил го. Но имате Start Recording и Start Streaming, вие ще искате на Start Recording. Нали, и да, след това казвам, тук е покажа, нали, колко време сте записвали, нали, в опасното ви и CPU и YouTube. Та, това е като цяло, нали, тук също имате Edit View Profile и нали, други глупости също, така че тях мога да ги ползвате. Така, надявам се този трябва да е бил някъде полезен, надявам се, че казах повече неща, които, нали, знам. И биха ви помогнали, нали, да започнете вие да снимате. И ако искате да направите това за стримване, просто напишете в коментарите, че искате и ще го направя. Също ако искате да направите това как да едитвате клипове, също напишете в коментарите. Също направя как да се правите тъмнели или как да едитвате лига клипове и такива неща. Така че, да, това е като цяло, мечти гледахте. Не, това е първият туториал от много време, така че съжалявам, ако не съм звучал много добре. Опитвам се, нали, какво да направя сега. И, следващия път, тъй че до тогава, бойс.